Спад спрямо миналогодишните цени на храните бележи само оризът у нас. Не така стоят нещата с пилешкото месо и яйцата, където ръстът е около 15%. Това заяви пред камерата на AgroTV Владимир Иванов, председател на Държавна комисия по стокови борси и тържища. А какво се случва с цената на свинското месо? Вижте. Доста дълго време нямахме равнища доста по-ниски от миналата година. Към момента се забелязва едно нарастване спрямо миналата година, около 4%, макар че пък наблюдаваме спад на европейския пазар цената на свинско месо. Произвежда се в огромни количества, има доста големи излишъци. Това е следствие на неучастието на Китай, на съответно като такъв мощен едър износител, вносител. Така че към момента потребителя би го посъветвал да се ориентира към свинско месо. Това не е много добра вест за нашите производители. Лека динамика и в цената на свинското само може да подпомогне родните производители, тъй като и те имат нарастващи разходи от гледна точка на фуражи, от гледна точка на ток, от гледна точка на газ, от гледна точка на бензин. Това мощно задържане на цените изсмуква доходи от производителите и пак главната цена ще платят те.